Вече сме в третата част на Бизнес Дейли. Тук сме с колегата Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването Темите за веники. Здравей, Мито. Поглед традиционно към темите от предаването. Случаят с отравянето на бизнесмена Емелян Гебрев и възможната връзка с отравянето на Сергей Скрипал от руските служби във Великобритания съвсем така разбираемо за централно място в медиите. Коментират се различни възможни сценарии. Днес и вътрешният министър Младен Маринов каза, че се разследват всички възможни версии. Като тази тема ще бъде водещата, с нея ще започне първата част от днешното издание на темите, с госта ни, политологът Любомир Стефанов. Няма как да не коментираме това. Може би трябва да насочим вниманието не толкова към подробностите, колко като кой има интерес да дестабилизира страната преди европейските избори. Да гледам малко по-политологично на въпроса. Тъй като имаше и предположение, и то от висещоящи политици у нас, като председателят на парламентарната група на ГЕРБ и зам-председател на партията Цветан Цветанов, като вице-премиера Томислав Дончев, че е възможна намеса на Русия на предстоящите европейски и местни избори. За това се говори не само у нас, говори се и по изборите в Щатите, в цяла Западна Европа, за така наречените хибридни атаки. Но от тук насетне може вече да прилеем и към вътрешно-политическите теми, защото макар да сме далеч още от официалното откриване на предизборната кампания за Европейски парламент, де-факто тя започна. Още миналата година, дори. Да, може би тя не е спирала след изборите, защото винаги след изборите, един от традиционните въпроси, имам предвид парламентарните 2017 година, един от традиционните въпроси, който винаги задавахме, задават ли се нови парламентарни така избори. Е. Да. Не знам защо у нас винаги трябва да чакаме нещо, някакъв скандал, който да събори правителството. Между другото, във всяка една друга държава, вярно, че има и оставки на правителствата, но обикновено се изкарва 4 годишния мандат. Или пък сменя се министър-председателя, на негово място идва друг. Но мандата продължава. Така че у нас винаги се задава този въпрос и оттам насетне започва една политическа нестабилност. Тази политическа нестабилност може да охарактеризираме в междуинституционалното разделение, да кажем, полоста президент-правителство по най-различни теми, като последната, знаем и се коментира през последните десетина дни, е по отношение на позицията на България по Венецуела. Да. От една страна правителството подкрепи европейските партньори, президента беше на обратната позиция. Това също ще бъде един от въпросите, които ще коментираме днес. И така или иначе всички политически сили очакват резултатите от вота за Европейски парламент, за да кажат какво ще правят след това. Макар и да сме още далеч от края на месец май, ще попитаме нашия гост каква прогноза би дал от днешна дата, как ще се развият от тук нататък политическите действия на различните играчи у нас. Това е за първата част, която ще започне в 17.40. Какво очакваме за втората част? Международната тема ще продължим. Темите, които ще разгледаме втората част, ще бъдат международни. Те са пряко пак свързани с позицията на България, които нашата страна заема по тях. С една оговорка, нашият международен редактор Лора Карамфилова е в Страсбург за сесията на Европейския парламент тази седмица и тя разговаря с депутата от Европейската народна партия и член на групата на ГЕРБ, господин Андрей Ковачев. Той е засегнал именно тези теми, ситуацията в Венецуела и защо България подкрепи европейските си партньори, като изрично подчерта, че европейските партньори виждат само единствено мирно уреждане на ситуацията там, между власт и опозиция. Има ли добър и лош сценарий за Брекзит? Това също е много важно, тъй като в Европейския парламент нашите представители говорят с своите британски колеги, те могат да споделят и вижданията за това какво се случва там. Пътя на Македония към НАТО и Европейския съюз също важна тема, защото ролята на Андрей Ковачев в
този път не беше никак малка. И накрая, също една важна тема, ще успее ли България да защити своите интереси по пакта за мобилност, станал известен като пакта Макрон. И там продължават общо дебатите все още. Точно така, и това е, което предлагаме след новините в 18. Благодаря много, Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването. Темите гледайте след броени минути по телевизия Европа и по радио Европа новините сега. Това е всичко от Бизнес Дейли. Продължаваме утре в 16:10.